енергията в чувство. Такова чувство единствено видяно в изкуство. Импресия, сюрреализъм на душата. Това, което бушува в дълбокото изгаря. Вълните блъскат ли блъскат, келове опръскват голямата буря. Кораби се сблъскват, идеалите бяха това, които потъват надълбоко и течението ги оттача, но те не умират споко. Те са като бутилката в морето, вечно носещи посланието. Общо взето, понякога знаеш, обаче някой го намира, прочита го, премисля и го разбира. Тръгва по пътя като нас, избира една пътека, може да е грешната, но нали за това човека миналото с бъдещето да поправя, скрито в съндъци, но то не се забравя. Рапа изгради това, което съм сега. Премирах през лишения и всякакви лайна. Осъзнах, че материалното управлява човека. Няма разлика, 19 или 21 ще е века. А моментите, които трябва да хванеш, стичат. Хората от страховете си се крият и тичат и бягат и се излагат, съзнавайки, че единствено само с екстрите те стават. А аз по улици и преки живота си изкарах. Страпа в големия град, брат, това, което старах. Музика и диджеи в мрачни нощи ме крепяха. МС-та, микрофони в топли дни мене ме отвяха. От улици до сцени ритъмът тече във вена. Живота си човек за нищо няма да размена. Изгряващото слънце за мен е умната. И вместо здрасти предпочитам как е хавата. Дните си минават и тия, които се борят за нещо истински, знай го получават. Закачам, знача, видели се влача. Кич не дача, уста ме сумелачка. Кълцам, режа, правя на парчета сметежен. Хардкор балежа, разраствам. С греш покрит съм, обаче не измръзвам. Римата ме бази, брат, от всякакви зарази. И дръзвам да кажа това, което мисля да разкажа. Историята както аз се виждам, не обиждам никой, който думите ми не се обижда. Долу на подле за музикантите, само на тях завиждам. На довиждане на среща, здрасти, чао, грешка. Опитвам се да гледам на живота си с насмешка. От тук нататък вече да не мисля за нищо. Излишно психично натоварване, сведено до минимум. Максимум спокойствие,